всеки човек е различен. От тази гледна точка, че как да го кажа? Нали, първо всеки човек си има уникално лице, уникално телосложение, уникален глас. Абсолютно всичко е коренно различно като комбинация спрямо който и да било друг човек. Обаче това е само периферията. Това е само периферията, това е само това, което ни прави хора тук и сега на планетата Земя. Иначе като се замислим от философска гледна точка, понятия като дух, Бог, единство, цялост, космически, всевишното и така нататък, Всевишния, където се вика, то в сърцевината си, дълбоко в сърцевината си някъде, у всеки човек е скрито това познание. И на практика много дълбоко в себе си, може би това, което наричаме подсъзнание, в последния му 1% при всеки човек е едно и също. Но този живот ни е даден, за да го изживеем като опит и да се обогатим по някакъв начин. Така че това, което кара различните хора да изпадат в състояние на любов и мир, са различни неща. Нали? Всеки знае за себе си кое го кара, как го кара и защо го кара да изпада в това благодатно състояние, при което човек се чувства хармоничен, да е способен, жизнен, истински жив и продължава нататък да се бори с живота, да го живее с удоволствие и да гради.